Айде ти си. Аз съм Мартина Мичинова, това е квалификация A1-B1 за Варна Drawdown Scale от Gini. Штанга 15 кг, диск 10. Диск 10. Когато си готова? Добре. 5, 4, 3, 2, 1, ти си. Едно. Две. Три. Хващай, тяга. Скот ли? Четири. Хващай. Тяга. Мале, как сплотите? Пет. Шест. Хваща. Тяга. Хенклин. Котлин. Седем. Добре си. Тяга. Осем. Айде само две остана. Престраси. Хваща. Тяга. Хенклин. Котлин. Девет. Айде последно. Хваща. Тяга. Хенклин. Айде последно. Хващай бързо. Десет, браво. Чини малко. Разтърси краката. Две. До четвъртата минута. Имаш време. Още минута и половина. Разтърси малко краката. Фани си едно хубаво темп в началото. Така си да мога да издържи до четвъртата минута. Като си 100 минута и половина, ще кажа, тогава ще почнеш да дигаш. Последните 30 секунди всичката гаси. Имаш още една минута. Има 45 секунди, сами да си го нагласиш. Имаш 30 секунди, аз ще кажа.
Първите две минути не си давай газ. Браво, Марко, добре вървиш. Айде, Марти, две минути само остана. На половината си. Браво, Марти, супер си. Минута и 30 остават, така че дигни малко темп. Почти не остана. Браво, Марко. Последна минута почваш. Дигни леко, дигни. Айде, Марко, не остана. 45 секунди остава. Айде, Мартина, 30 секунди почва сега. Дърпай, дърпай, дърпай. Там свърши така, значи е добре.